ми. Те се нагоре без скрита, но все пак бе горди за мен и маха с ръка той. И им пиро велика. Ще бъда пред теб откровен. Преди векове аз възпрях на земята и тук отброя си шега, венчах се за земната истина свята, но тя овенча ме с рога. Възпламнах от ревност и черна омраза за своята стъпка на чест. Човешката чест неуморно аз гася, но с чест не здобих се до днес. Намислих чрез подвизи чудни да блесна, умирах по 100 пъти в бран, но винаги рицар на кауза честна, не бидох пак с чест повенчан. Отчаян, окаян, веднъж в булеварда аз тръгнах несемно злочест и вдигнах над себе си ясна плакарда. Човек без капчица чест. Но странно, презрение няма ни капка. Посрещат ми вече интерес. Без чест ли си, прави ти чест. Един господин ме целуна, аз братко и ти ли? Две хубави дани ми казаха сладко, елате с нас утре на чай. И ето ме, важен, без тест, елегантен, богат като истински крест и знам аз, лъжец съм, крадец, спекулант и безчестник, но винаги с чест. И дяволът млъкна на лявата псента, сърдечно се чупна с мен и пускайки кръчета димна си стофел, погледаме с поглед зелен.